Достъпна, сигурна и устойчива енергия за гражданите на Република България, за техния по-добър живот. Това е основната цел пред екипа на Министерство на енергетиката, един отличен екип, на който имам честта и удоволствието да бъда ръководител. В рамките на тази важна цел ние се водихме и съответно изпълнявахме решенията си през изминалия 9-месечен период, а в следващия 9-месечен период формулираме следните основни задачи. Първата е да се завърши стратегията за устойчиво енергийно развитие на Република България до 2030 година с хоризонт 2050 година и това става естествено в синхрон с интегрирания план енергетика климат. Втората задача е да се продължи активно с реформата по либерализация на пазара на електроенергия на едро, внимателно, но и с ясното разбиране за последователност. И третата основна задача – да запазим решителността и импулса, който създадохме в разработването на новите ядрени мощности пред страната ни, новите балансиращи хидроенергийни мощности и развитието на преносната инфраструктура. Това са големите стратегически проекти на България. Благодаря.